Или този въпрос. Сега, към една друга тема. През последният месец няколко са случаите на пострадали хора при стрелба с въздушни пушки. Най-горещият, когато по невнимание 11-годишно момче простреля в главата 2-годишно дете във Враца. При стрелба в столичния квартал Люлин пък жена бе ранена в лицето. В Плевенско 21-годишен простреля 33-годишен, който е в болница. Въздушните пушки са с по-лека законова регулация. За това как се съхранява оръжието и опасни ли са въздушните пушки и пистолети, отиваме с тези въпроси към Георги Манев, който се намира на лицензирано стрелбище и разговаря с оръжейни специалисти. Там след цялата тази наистина поредица от инциденти с въздушни пушки. Жоро, здравей! Здравейте, намираме се край Казанлък на стрелкови комплекс Сокол. И да, имаме двама оръжени специалисти, към които ще отправим тези въпроси. Интересното, Лора, е, че докато изчаквахме това включване, в момента в стрелковия комплекс протича курс именно за притежание и съхранение на стрелково оръжие. Така, докато изчаквахме включването, чух много интересни неща. Те са обаче за огнестрелните оръжия, за това, ако вашето ловно, т.е. оръжие, бъде предадено на човек, който няма такова разрешение, или пък вземете боеприпаси, съответно може да носите отговорност при това наказателно от 2 до 8 години. От това, което чух от инструктора, ще имаме възможност да покажем как притича курса. Но сега към Диан и Ниделин. Въздушните пушки станаха доста така коментирана тема заради многото инциденти. Първо, на основния въпрос, достатъчно безопасни ли са? Буквално е доста свободен режим, коментирахме и с вас за притежанието на тези оръжия, но се оказва, че те могат да навредят. Значи, не бива никакъв майтап, дали е с въздушно, дали е с бойно оръжие. Въздушните оръжия са изключително опасни. Нали, даже чудно ми е самия режим, който, нали, позволява да си закупи обикновен човек при навършена пълнолетност въздушно оръжие. Нали, въздушните пушки са изключително опасни. Могат не само на къса и на далечна дистанция да убият човек. Нали. Просто не бива майтап с въздушното оръжие. Много хора го подценяват, много хора, нали, се отнасят несериозно към въздушното оръжие. Нали, както всяко едно оръжие, дали бойно-въздушно, въздушната пушка или пистолет, няма значение. Винаги трябва да се съхранява правилно, независимо дали е бойно оръжие. Нали, трябва да се съхранява в каси, не зад врати, в хола или в... Или под леглото. Да. А в случаят е било заредено въздушното оръжие. Това също обичайна практика ли? Така ли трябва да правят притежателите на въздушни пистолети и пушки? Абсолютно не трябва да се действа по този начин. Всяко едно, нали, то в случая на думата, накрая завършва с оръжие. Приемаме, че винаги оръжието е заредено. Трябва да бъде напълно обезвредено, да няма патрон, да не се оставя така. Това говори, че невнимание от страна на собственика, нали? Той го е предоставил и на деца, които не са на пълнолетна възраст, нямат право да боравят с него. Затова винаги трябва да се подхожда много внимателно към това нещо и винаги трябва да се следи обезопасено, без патрон, сивта задължително. Освен, че сте оръжени експерти, вие сте и състезатели по стрелба, така шампиони сте в България, обучавате, инструктори сте. Можем ли да разделим обаче въздушните пушки на по-безопасни и на много по-опасни? И как коментирате този изключително облегчен режим? След 18 години придобиването на въздушна пушка е все едно си купиш хляб буквално от магазина. Точно така. Значи, когато ние водим курсове тук на стрелбището, нали, само единствено наблягаме на безопасното боравене с оръжие. Нали, не е толкова важно какъв успех ще направиш над мишената. Нали, важно е човек да се научи как да борави с въздушно оръжие, защото масово от хората, които се закупуват въздушни оръжия, те нито са минали курс за право придобиване, за безопасно боравене. Те си купват буквално въздушна пушка, излизат е там на поляната и почват да стрелят. Нали, затова в България има лицензирани стрелбища, където, примерно, човек, който иска да си постреля, нали, има служебни оръжия на стрелбището. Нали, ние затова сме инструктори да обучим хората да стрелят, да се забавляват, нали, по най-безопасния начин. А не стреляйки през терасата, про домашни любимци, по хора, много са инциденти. Така ще помоля сега да ни покажете как изглежда и професионално съоръжение за съхраняване на оръжие. През това време нашия оператор ще покаже съвсем накратко и курса, който в момента протича. Това е оръжейната. Да, оръжейната.
тук съхраняваме най-правилното оръжията. И от тук на сетне всичко е в каси. Метални трябва да са касите с специално заключване. Точно така. С заключващо устройство, неподвижно закрепение за стените. Да не, нали, просто единствено и само аз и колегата като инструктор имаме право да влизаме тук. Нито външни лица, абсолютно никой. Оръжията се съхраняват по този начин. Нали, съвсем обезопасени. Ние, нали, в качеството на инструктори, даже всеки път, когато, нали, влизам в оръжейна и поставям оръжието в каста, винаги пак проверявам. Нали, просто това ме е изградило като навик с годините. Винаги проверявам, даже и в мен се съмнявам самия. Нали, нищо, че съм квалифициран инструктор. Винаги проверявам оръжието и тогава го поставям в каста. Може ли да коментирам тези инциденти? Примерно, че децата, мълчугани, са видели родителите си с тези въздушни пушки. И те, понеже не се намират в каси, а буквално са наредени в гардеробите, децата са полюбопитствали и са стигнали до този инцидент. Да, нали, не случайно казахме, нали, и съветваме родители, които имат въздушно бойно, независимо какво оръжие, да съхраняват оръжията си правилно, дали в каса, нали, скрити някъде, да няма достъп децата до тези оръжия, защото са изключително опасни. Благодаря ви, нека да приключим и с кадър за това как, вижте колко сериозна е подготовката, само за съхраняване на оръжието. Да помолим оператора да обърне, в момента протича курс, а се очакват и експерти от държавната служба КОС, които пък ще проверят хората, които в момента преминават курс за съхранение на огнестрелно оръжие. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Уважаеми зрители, отивам